Добър ден с новините в 10. Токсично вещество открито в столичния квартал Хаджи Димитър, съобщих от прес-центъра на МВР. Сигналът е подаден от гражданин късно с нощи. При транспортирането на опасния материал специализирания автомобил на българската армия е аварирал в района на алея Яворов. Това е наложило претоварване на токсичното вещество. Няма опасност за живеещите наблизо, съобщават от полицията, но не уточняват вида на отровното вещество. Димът от горящите вече трети ден отпадъци във Враца предизвикал местните жители дихателни проблеми. Около 400 тона софийски боклук пламна онзи ден и вдигна на крак цялата пожарна в града. Въпреки че огънят е овладян, опожарените отпадъци все още димят. Какво се случва във Враца? С подробности на телефона е кореспондентът ни Илияна Минковска. Здравей, Илияна! Здравейте! Във Враца не се случват добри неща, бих казала. Оплакванията на хората, че на